О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Ох, зная, зная, ти плачеш, майко, за туй, че ти си черна рубиня, за туй, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи. Там близо, край град София, стърчи. Аз видях черно бесило. И твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарва над грачи, грозно, зловещо. Псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето. 9 години той скита се бездомен, без сън, без покой. Отвънкаш нощ чужда и водиме ново, и сърце порасло, и за кръското на робите слепи в робската страна. Носеше съзнание, крепо светлина. Говореше често за бунт, за борба, как за една ближна обща веселба. За свобода, за смъртта и за гроба, и че време вече да въстане роба. Че щастлив е оня, който вдигне пръв, народното знаме и пролее кръв. Че щастлив е оня, който вдигне пръв, народното знаме и пролее кръв. Левски не е някакво отлято в леарната бронзово плашило, подаващо се изпод букетите на гузността два пъти в годината. Левски не е име, издявано в камъка, което ви дава повод да оправдавате себе си, действията си и съвестта си с пораженческите думи. Няма вече такива българи. Левски е планината в душата ви, която може би никога няма да понечете да изкачите. Левски са крилата, които ви трябват, за да полетите. Левски е свободата, която ви трябва, за да живеете. Левски е доблестта и дързостта, които ви трябват, за да посмеете. Левски е пътят, който ви трябва, за да тръгнете. Левски е името, пред което ако няма какво да кажете, по-добре да коленичите и помълчите. А след като години наред от страх мълчахме, сега защо не замълчим от срам? Събуди се, племе ти заспало! Живееш ли, мреш ли, ти не знаеш. След теб потомство иде цяло. Какво ще да му завещаеш?